Здравейте, приятели, на предаването Консулт. Аз съм адвокат Здравко Паскалиев и ще ви помоля, ако темите, които съм разработил до сега, а и тази тема, която сега ще ви разкажа, ви харесват, да се абонирате за YouTube канала ми. Абонирането става с натискане на камбанката в горния десен ъгъл. Днешната тема ще бъде защита срещу запис на заповед. Много от банките, а и колекторските фирми и фирмите за бързи кредити, когато дават заем или кредит, ви карат да подпишете един документ, който се нарича запис на заповед. Или физическо лице също може да ви даде да подпишете такава записна заповед. С тази записна заповед се улеснява по-късно събирането на средствата, но това ще ви кажа как става по-нататък. Сега да се захванем с въпроса какво представлява записта на заповед. Тоест, какво представлява записа на заповед. Имаме на колежка, която много се дразни, когато говоря за записта на заповед. Записът на заповед или запис на заповед е ценна книга, която трябва да съдържа 7 елемента. Трябва да бъде изписано наименованието запис на заповед, текста на документа на български език. Трябва да има безусловно обещание да се плати определена сума пари, да има падеж, т.е. дата, кога ще бъдат платени тези пари, място на плащане, името на лицето, на което ще се плати, дата и място на издаване, подпис на издателя. Ако някой от тези елементи ги няма в този документ, то този документ не е запис на заповед. Разбира се, законът посочва изключение, ако не е посочен падеж, се счита, че трябва да се плати, когато ви бъде предявен. Ако не е посочено място на плащане, място на издаване се счита за място на плащане. Така, да кажем, всичко е редовно, издание на такъв документ. Тоест има такъв документ. И вие тръгнете в очакване по някое време лицето, на когото е издадено, да почне да си събира сумите, т.е. да образува гражданско дело и да ви прати съобщение и вие да кажете своите възражения. Да, ама не. Специално за притежателите за запис на заповед, законодателят е направил едно изключение в член 417 от Гражданско-процесуалния кодекс и е дал възможност по-бързо да стигне до съдия изпълнител. А именно, чрез подава се заявление до съда, към него се прилага записът на заповед, съда издава документ, който се нарича заповед за изпълнение, издава изпълнителност и ги дава съответно на лицето, което е подало документа, но което е подало заявлението за издаване на тези документи, или на неговия юридически представител. Примерно на адвоката или на юрисконсулта. И те отиват при съдия изпълнител и образуват изпълнително дело. До тук никой нищо не ви казва, че имате такова дело и така нататък. Вие научавате за образуваното изпълнително дело и че е минало през съда някаква процедура, едва когато получите покана за доброволно изпълнение. А някои научават и от запор на трудовото възнаграждение. Но да се върнем към
Поканата за доброволно изпълнение. Когато получите покана за доброволно изпълнение, вие си казвате, край, всичко свърши. Нищо не мога да предприема. Да, но не е така. Именно от тук почват интересните неща. Почва цялата възможност вие да възразите и да направите своите възражения. Първо, с поканата за доброволно изпълнение, вие получавате един срок, той ви се дава един срок от 14 дена да си платите доброволно. Този срок за сега го оставим страни, ако искате плащате, ако не искате не плащате. Но с получаването на поканата за доброволно изпълнение, на вас трябва да ви бъде връчен копия от изпълнителен лист и от заповедта за изпълнение. Тук малко съвпадат, как да кажа, звуково запис на заповед и заповед за изпълнение. Това са различни неща. Заповедта за изпълнение, това е документ от съда, с който казва, че може да се задейства един вид изпълнителното дело и в основа на тази заповед се издава и изпълнителния лист. Да, получавате тази заповед за изпълнение, получавате изпълнителен лист и получавате поканата за доброволно изпълнение. От датата на получаване за поканата за доброволно изпълнение, вие всъщност имате един месец срок да пуснете възражение до районния съд, който е разгледал заповедното производство и да поискате да се спре изпълнителното дело. Тоест, ви няма защо да го искате. С подаването на възражение до съответния съд, изпълнителното дело се спира и съдът дава указания на кредитора да се заведе установителен иск. Този установителен иск трябва да бъде заведен в едномесечен срок от съобщението, от получаване на съобщението от кредитора и съответно той трябва да предяви всички свои искания в тази искова молба. Когато подаде исковата молба в съда, съдията разпорежда да ви се връчи и от момента на получаването вие имате отново един едномесечен срок, в който да направите своите възражения. Било за частично плащане по тази записна заповед, било за пълно плащане по тази записна заповед, било примерно, че не дължите сумата. Да, има лицето запис на заповед, но това не означава автоматично, че вие дължите тази сума. Тъй като сега няма да навлизам в термини като абстрактна сделка и т.н. Но само ще кажа, че по запис на заповед може да се извади по-бързо документите, по-бързо да се мине през съда, но за да има запис на заповед, трябва да има и някаква друга сделка, в основа на която да е издадена. Примерно, това може да е заем. Може да му възразите, че този заем го няма, че не е издаван такъв. Или може да кажете, подал съм такива документи, но не ми беше отпуснат. И съм подписал и записана заповед. Като хипотеза го казвам. Просто казвам, че тук могат да се направят много възражения и това, че е стигнал от съдия изпълнител, не значи край на възможности вие да възразите. Знам, че хипотези са много, знам, че това е объркваща материя, затова като край ще кажа, получите ли покана за доброволно изпълнение? Получите ли заповед за изпълнение и изпълнителен лист от съда, т.е. копия от изпълнителен лист от съда, побързайте да намерите адвокатска помощ, за да може да имате една адекватна защита. Разберете, не всичко е приключило. Вие може да предприемете действия и съответно накрая да излезете с, няма казвам победител, но поне да бъде във ваша полза решението на съда. Надявам се темата да ви е била полезна
Разбирам, че има и допълнителни въпроси. Ако имате такива, ми пишете в YouTube канала или в месенджера. Имам 3 профила в Facebook, може да ме намерите и съответно там, ако имате въпроси, да ги зададете.